Чакай ти! Спаси, бе, за какво са ли тия маски? Може да има камери, да не разпознаят. Да, бе, да. Ей, да, леко, бе! Аре, По-бавно, бе! ключовете дай. Аре, по-бързо. Няма ги. Къде са? Не знам. Нали бяха от тебе? Сигурно са в басейна. Не мърдай от тука. Жената каза, след 10 минути започваме. Пръстените! Горе в стаята на Мария са. Аз ще ги донеса. Чакай, чакай! Помниш ли едно време какво казвах? Семейството е основната клетка на обществото.